Здравейте, CS маняци, аз съм Гъсър Алармен и сега ще ви покажа как играя в Dust 2 Winter 2 Лигове. О, това беше уникално. Така. То мравка бе и то откъде ми го наби. То много добър. Ето. Аз мога да ви покажа някои бъгове, но може да го видите в интернет. Имам един друг клип, където се нарича Гъсър Алармен. Размазах хилавите ботчета. Пишете само Гъсър Алармен, там ще ви излезе. Така. Много съм добра, най. И то как ме взе. Нарочно излизам така, защото е по-яко като излезе направо и бия хетове. Ако знаете някаква програма да намалявам килобайти, гигабайти на клиповете, напишете в описанието там, нали? Да мога да свалям по-бързо, че този Гъсър Алармен размаза хилавите, че се сваляше към 5 часа. А беше 3 минути и нещо. Мисля пак да излезе така, да си взема шлем. Нека той да влезе първи. Не, няма да влезе. Ооо! Пак хет. Поне да един да го напиеш, ще е хет, то се знае. Много обичам по този начин да изкачвам, че изведнъж скочиш. Те не знаят какво да правят, стреляш ги и мрът. Така, зацепва малко, лагва ми. Сори, тук малко лагва, а сега се оправи. Нека то да победи. Мисля, че има шанс, защото те са 1, 2, 3, 4, 5, 6, а не 5, а той е само един с АВП. Не мисля, че има шанс. Има много малък шанс. Само може да го бия. Иска късмет. Казах ви. Сега мисля отново да изкоча пак така. Този път ще метна димка. Така ще изкачам. Да, yes. Геш Про е май хед админи. Понякога админите са много слаби. Ей, как не успя да го цяла майцата. Той Алина ги прави от... Така, този път... Не трябваше да взема друго оръжие, защото аз повече с М16 съм по-добър. Като скачам по този начин.
Cash Pro. Те ще има все пак. Не влезе за ум. Cash Pro. Може ли има хак, не се знае. Няма. Това ще го намерите в YouTube, няма да е в VBOX, защото в VBOX се пуска максимум 150 мегабайта е максимум.